Кей! Кей! Отново сме пак заедно. И този път ни събра програмата с Бъклица и Дрян. Домакини на предаването са жителите от село Розово. Посрещнаха ни усмихнати и отрудени, обветрени и загорели лица на родопчани. И още нещо, което ни направи впечатление. Незаключени порти, отворени прозорци. Хора, готови с радост да споделят открито своите мисли, да споделят трапезата, да ти стиснат здраво ръката, честно и мъжки, за добре дошли. Израснала бяла лоза венена, израснала бяла лоза венена. Израснала бяла лоза венена. Не било бяла лоза венена, не било бяла лоза венена. Не било бяла лоза венена. Най-забили двама млади учени. Най-забили двама млади учени. Една книга държая, една книга държая. Двамата една книга държая. Двамата един молив държая. Двамата един молив държая. Двамата един молив държая. Двамата едно писмо пишея. Двамата едно писмо пишея. Едно писмо пишея. Пролетта те дарява с първите слънчеви лъчи. Първите живителни сокове ти дават обновителни сили. И когато всичко това достигне своя разцвет, ти протягаш ръка, за да срещнеш другата, да я хванеш. И голяма сватба се вдигнала. Готова, ама невяста така пари не се взима. Тя хубава и... Колко искаш, кажи? 100 лева искам, тя богата. 100 са много. Ами, 100 са много. Айде, Две са малко, давай още. И даже отица отгоре. Давай още. Айде още една. Много. Айде един сребърник. Давай. Айде всичко.
Казват, че на сватба в село Розово, след булката и младоженеца, се гледа най-много трапезата. Надявам се, че тази вкусна гозба може да се опита не само на сватба. Разбира се, и вие може да опитате, стига да знаете рецептата за нея. А рецептата ще ни каже Леля Данче. Та манджа и викаме сектир манджа. Тя е направена ученица, смяначеница. Имаме триалници по село, на триалниците сме водили и сме смлели. И като се върнем, тураме в казаня вода да заври, соли тураме, мерим колко от раната в котела и колкото от раната, 3 котела и половина тураме в вода. Като заври водата, почваме да пускаме по-малко от раната и бъркаме. Като забърка веке обри раната, тураме шикер на вкус, кавардисваме обилно масло от кравата масло, едки натураме удора и начукани и става много блага и убава тая трана. Сега ще ви дам да опитате, да видите колко блага тая трана. Благодаря ви. Опитвай сега да видим. Ай сега. Дай да видим за блага ли или солена? Какво се кажеш? Солена е. Солена ли? Това солена? Невястата мъжката да се блага, че да роди женската. Ама това солена ще има кусач, ще коси на нивата. Че в село Розово на сватба първо се гледа булката и младоженеца, след това трапезата. Всичко това го видяхме. Знаем, че и музика имате, и песни, но все пак трябва да тръгне приказката. И за това сега съм при бай Иван. Едно време, като правиме сватби, ходиме се с такива гвозди сърволя. Добре, ама има калтатото и той трябва да е на сватба с гвозди сърволя. Малко не прис. Затова решил от комшията вземе те като моите панагюрски, модерни сърволя. Добре, ама той калтато бил много пъргъв и като отива на род, като се фане, като взел да рибка, добре, ама то се оплашил, ще му скъца с ръци. Ей, калтато, по-полека бре, ще ми скъца с сърволито. Добре, ама турили ми ядене, а пък калтато трябва пръв да лапне. А пък бил много владен. Манчата е била много топла. И то като лапне, като се налапа, и сега кой ще прави дигнал вътре. Кои че? Отде са тия греди? Бъдя, калтата ми, това са от лакум до калтат. А сега? Че това, което няма нито начало, нито край, е кръга. Като венчалната хълка. А при нас този кръг може да се направи от хорото. Оставаме при вас. Да се хванем до вас на хорото. И няма да се разделим. Скъпи приятели от село Розово.